Ако имаш чести главоболия, проблемът може да не е в главата ти, а ето тези малки мускулчета тук. И сега ще ти покажа как да ги отпуснеш. Първо седни в удобна позиция и изправи раменете. Прибери брадичката назад и погледни леко надолу. Трябва да усещаш разтягане в областта на шията. Може също да си помогнеш и с ръцете. Задръж разтягането 10 секунди и повтори още 3-4 пъти. Преминаваме към лек масаж. Изправи раменете. Постави двата пръста точно под тила. Повдигни главата с поглед нагоре и в същия момент разтягай мускулите надолу. Повтори тези движения от 8 до 10 пъти. И третата практика е същата, но разтягай настрани, като въртиш главата в същата посока и държиш раменете изправени. Тази техника помага да отпуснеш напрежението в тила, да намалиш главоболието и да облегчиш тежестта в очите. Отнема ти по-малко от минута, но ефектът се усеща веднага. А сега я опитай и ми напиши в коментар как се почувства.